Здрасти хора, аз съм Хамбос от Хамбос Gaming BG, тук до мен е Алекс Плей. Кажи хай. Хора, няма ли кажа? Така. Сега това ми е новия хоум. Опа, чакайте. Дадоха ми гейм мод за малко. Така. Вече съм ютубър. Така, кажете хай на YouTube. Нека тук пише бай в чата. И така, сега ще ви изведа из хома. Вижте, сервера се пълни. И ще направя едно, смятам да направя едно giveaway-че. Лайк. Омага, Алекс. Не мога да флайна. Прави се. Така и така изглежда селото. Много е голямо. Резиденцията на Syndicate BG. Вижте ми новия скин, много е готин. Някакви много готини маратонки съм си избрал. Така да. И ето го селото. Нищо се върнува, е много вилиджери. И ето тук е хома на Syndicate. Мисля, че беше този, да. Ето. Така изглежда отвътре, обикновен хом. Отгоре дали има нещо? Много. Така. Това тук ни е къщата с глупостите. Естествено аз не мога да я отворя. Не знам защо. Да. Тук са фермите за жито. Много готино ги е украсил The Cave. И тук се показва скайпа, който не би трябвало да го виждате. Вие сигурно не сте го видели. Обаче аз реших да се обадам. Така, Алекс, ти какво играеш? World of Tanks? Сега малко Майнкрафт. Да ти пратя ли IP-то? След малко. Добре, след малко може би ще снимам още един епизод с Алекс. И това е селото горе-долу. Ларповете са си същите. Само да има нов ларп PvP. Така, понеже тук има много луди откачалки Invisible Key, ще взема да си пусна гейм мода, някой да не ме преди. И ми е лагнало. Гейм мод едно. Така. О мага, закачих се в пажината. Ако Алекс, ако се чудите и ако намерите скайпа на Алекс, да ви кажа колко често се закачвам. Така, да, направо се скъсах, значи играем в един друг сервер, сега няма да казвам епито, да не си правим конкуренция. И се биеме с едни пичове. И Алекс без иска ме изстрелва в една пажина, аз излизам, влизам в друга, излизам, влизам в друга. И тук още един пич снима, мислехме да снимаме с него, обаче не. Така... Предполагам, че може да има линк за канала на Пича и за канала на Алекс. Да, и да пристъпим до важната част. Значи... Отиваме до хома. Както виждате, има нов коунер. Само да му видим ника. Мисля, че беше гърл, не помня какво. След малко ще снимам третия епизод. Да, ето го гърл клан. Да. И ето го много готиния басейн. Тук само... О мага. Да, само ето тук е бомба. Изкачаш. После излизаш от тук. И пак. Така, гейм мода. И да ви покажа. Тук си пише нещо в чата, не ми обръщате внимание. И ето това ще е за giveaway. Значи цял диамантен сет Protection 4 Unbreaking 3. Match Sharpness 5, Knockback 2, Looting 3, Fire 2, Full. И една много готина браничка. Efficiency 5, Fortune 3, Unbreaking 3. 10 голдъра плюс един Monster Spawner. Да, за целта значи трябва да харесате клипа, да се абонирате за канала ми и отдолу в клипа да напишете, например, така. Запис. Да внимавате с номерата. Едно. Пишете си ника в сървъра. Примерно... Дарбър. Да кажем така. Да, аз го пратих, за да видят. И добре ми след това да е всичко от епизода. Това бях аз от Хамбос BG Gaming. А тук до мен беше Алекс. Кажи бай. Бай. Бай, да.